Луксимо Файнест Estates представя Via Bulgaria, сграда премиум клас, проектирана за да стане знакова за столичния град. Разположена на най-красивия софийски булевард България, Via Bulgaria е само на минути от витушките пътеки. Престижният район около сградата разполага с всякакви удобства за комфортен живот. Via Bulgaria предлага апартаменти и офиси с функционални разпределения. Разполагаме и с отличен шоурум с голямо лице към булеварда. За повече информация www.viabulgaria.bg. Ексклузивна агенция по продажбите Луксимо Файнест Estates.